Потренирахме 2 седмици на Боровец. Всички се вложиха максимално. Имахме проблеми само с Бандаловски накрая малко, който не взе участие и в матча, но като цяло вървиме по план. Какво искате сега от този лагер? Вече да избистрим игровия облик отбора. Имаме 5 контроли, така че трябва да наблегнем на игровата подготовка. Дали се играете? Това са 26 заминават с нас. Ще преценим, може след лагера в Холандия да бъде предостъпен още някой от по-младите. Някой да дойде? За сега няма да идва никой. Четохме, че сте завишили глобите спрямо дисциплината. Какви ще са те? Това си е вътрешен правилник А по-високо между ли нас са и сега? футболистите. Не същите са като зимата. Но вече слушалки на резервната скамейка не. Слушалки на резервната скамейка. Слушане на музика и така нататък. Допреди матча може. Като започне матча вече. Доволни ли сте от новите момчета от частта в Боровец, от лагера там? Доволен съм, да, казах от всички. Как се вложиха в тренировките. Преди зимния лагер в Турция казахте, че насочвате усилията си към матча с Левски тогава. Сега към кой матч конкретно ги насочвате? Към целия полусезон. Насочен матча и разбира се първия кръг. Преди това имаме и Суперкупа, която ние няма да подценим, трябва да спечелим. Литекс играе утре в Черна гора. Кой ще ги наблюдава? Ще ги наблюдавате ли? Няма да ходим в Черна гора. Тук в следващия матч ще ги наблюдаваме. Всичките матчове, които по-сериозни контроли изиграят, ще бъдат заснети и наблюдавани, разбира се. Както и на Локомотив София. Доволен ли сте от нивото на уредените контроли в Холандия? Да. Може ли още една да го ордите там? Има такава вероятност с някой по-слаб противник, защото сме много хора, 26 човека и може да се наложи да играем още някой контрол. Каква ще е целта на лагера в Холандия? Аз отговорих вече да избистриме игровия облик на отбора. Колко тежи Янис Зиков? Колко тежи Янис Зиков? Да. 79,5. Нормата ли е? Защото много се пише. Трябва да стане 77,5-78. 2 кг мисля, че сега в Холандия ще ги свали. Ако не ги свали, си има глава. Всеки ден тя си тече. Каква е? Тайна. Голяма е. Нормално. Няколко души от клуба се тръгнаха разочаровани в последните дни. Смятате ли, че все пак клуба върви в правилната посока? Всеки има право да избира, аз казах неведнъж. Своя път, къде ще работи, дали е доволен, дали не е доволен. Аз съм длъжен, тук щом съм на работа и съм приел условията, които ми предлага ръководството, да си върша работата и ще я върша на 100%, докато имам възможност и докато ми се дава такава възможност. Ако не съм доволен някой ден, сигурно и аз ще си тръгна. Вярно ли, че не сте казали на Коста Янев вие или някой от ръководството, той го е научил от менеджера си? С Кости Янев аз се разговарях на Българска армия, казахме на менеджера, казах на господин Костадинов, както в големите европейски клубове се процедира. Той каза, че първо е научил от менеджера. Не ме изчаквате да се изкаже. Както се процедира, казах на господин Костадинов, няма да имам нужда от тези футболисти. След това той е длъжен да се срещне с тях, да разговаря с тях. И така беше и постъпено. Мисля, че така е правилно. Свикнахте ли в ролята си и на главен менеджер? Не знам, все още просто отговарям повече пак за спортно-техническите въпроси. Другите неща се опитаме да ги реорганизираме. Венци Живков си отговаря за неговите въпроси. За школата голяма отговорност ще носи Джони Велинов. Той става директор на школата, остава както преди. Той е една от легендите, емблематична фигура за ЦСК. Аз му имам пълно доверие. Така съгласувано с мен и с ръководството. Той става директор и ще носи много голяма отговорност за школата там. Защото аз не мога пряко всеки ден да се меся в работата. По-добри резултати от нея. Очаквам много по-добри времена като цяло. Първо да оправим условията за работа, след това и резултати. При децата най-важно е условията за работа и да ги учиме правилно. А резултатите идват с времето.